има една единствена българска група, която може да смеси в публиката си панкари, закоровели, метали и безгрижни реге фенове и да ги накара да мятат заедно коси, бради, бакенбарди и расти на фона на поп-фок класиката от зората на жанра Ой, Сашко, Арабия Сашко. Да, говорим си за Q-Check, бандата, за която никой не се наема да определи в какъв точно музикален стил се изявява. Q-Check имат записани два албума. Сега работят по трети и упорито пазят в тайна кой ще е следващият им гавър. Все пак се добрахме до някои любопитни и неизвестни факти за тях и сега ще ви ги споделим. За първия си концерт през 2007 момчетата, тогава все още без женското присъствие на изкусителната роза, пътуват чак до Триград, там където пътят свършва. Част от агитката, която си водят, е и легендарната кака Здравка. Почти не е ясно как е попаднала там, но никой никога няма да я забрави. Още преди да стигнат, тя се вълнувала повече от Лъчезар, Марин, Орлин и Милко взети заедно. И не се свени да го демонстрира. В край път на бензиностанция тя най-демонстративно си вдига полата, за да покаже на всички околни, че има татуировка на дупето. Момчетата от Q-Check до днес помнят как майки закривали очите на децата си. Тази случка ги вдъхновила за песента «Кака Здравка» и «Схорни Everybody Take Warning». На сцени извън София явно не винаги им върви, както ще разберем от втория факт за тях. По време и на двете им участия на фестивала «Спирите в Бургас» групата се качва на сцената с пострадал фронтмен. В единия случай Лъчо е с счупен крак и тежък гипс, а в другия с разбита устна и шевове вследствие на злополучна среща с агресивни местни мутри. Противно на очакванията обаче, концертите им в Перник винаги протичат миролюбиво. Крайно време е да обърне внимание на Роза, нали? Бургазликата, която безгрижно пее «Жега мориме, но аз с нея не, искам вече почивка да е», се оказва почитателка на традиционните български имена, защото е кръстила котката си Йордан. До тук с традициите, защото въпросният Йордан е от женски пол. За четвъртия факт от житието на групата се връщаме към концертните им изяви, за да разберем кои са най-странните неща, с които феновете са ги замервали по време на концерт. Списъкът е доста любопитен. Мъжки боксерки, мобилен телефон, както и любимото ни сутиен с написан върху него телефонен номер на почитателка и призив «Милко по китара». Милко е първият им китарист, често обявяван от тях самите за Аполона на групата. С петия неизвестен факт за Q-Check ще бъдем кратки, но изразителни. Най-повтаряната дума по техните концерти е «На здраве!». Това бяха петте неща, които не знаехте за група Q-Check. Очакваме от тях още много яки концерти и още толкова забавни истории.